Здравей, YouTube! Аз съм Таке. И мен е Фо. Днес има голям мене на ТВ-то. И ни присъстваме както. Я дойла, зими и това. Дай да отидем там на машина. Виж, видя ли който? Дай. Чакай, Го става в Финдър чисто. още не съм взел. Защо си го оставяш Финдър чист? Да, да съм скибра. Аз имам 5 такива. Добре, аз не искам да го ползвам. В Финдър чисто имам още. Да, аре, защо? Добре. Сега. Golden Apple-ка. Ай да, аз тяло. Strange. Побойко. Оу! Има някакъв, да го убия. Килват ма! Ихи, някакъв ми взе 5 сърца и ме убива. Бати! Той то килавра, бе. Това е по-мощен килавра. Някакви... има 16 много вече. Отивам долу или не? Помогата ми процента боля. Не се ли? Ама имаш китове! Още брони ще ми даде ли такива? Ами... Аз ако искаш да ти дам. Аз имам. Чакай да изем на легендарка. И на полшата си стрелиш. И направо така почва мега приятел. Направо ще ме размажа, като ми бил нищо. Аре, аз стигам долу. Миш ма килнат. Докато ти да долу. Шит! Шит ми. Двама срещу мене. Идвам. Идвам долу. Умрях. Нямам брони повече. Аз ще дам. Ще умра. Колко? Умрях. Дай ми ги. Дай им някакво тук дори. Майко! Колко легендарки! Чакай, къде са индърчистоите? Майко, аз нямам място. Имам спаунер. На какво? На монстъри. Този обсидиан го мятам. Виж аз с какво да съм дошъл. Една кирка. Легендарки. Да, вече ще гледам. И няма място къде се стават да ме чуйте. Да слагаме тъмното. И няма място къде се стават. Това е. Ме чуйте. Имаш ли място в ендърчеста? Той да ти ендърчеста е по-голям. На този място. Лар. Чакай, бе. Имаш ли място в ендърчеста? Не. Чакай, дръж и тези неща. Дръж. Знаеш, че и аз ще бия на ПП-то. За тия смотани бържоли. Кой има мата? Ще съхраниш Golden. Изгубя 2 стака ушенки за стрелич. Що? Чакай, да им продавалям мълчетка. Айде да отидем ти килони. Трябваше кил. Защото не
чет? О, Имам 122 полшунки за тренинг. добре, да. Аре, аз стоям там. Аре, идваш ли? Е, сега. Ми ще изгубя малко полшунки. Кой това фърлен чантата е? Майко, доста лак имам. Аре, слезаш ли? Знаеш ли, че е тук са трик? Виж. Не знам. Аре, слезам долу. Аз не. Човек, Чай, хилп ми. ще умреш. Ще умреш ли, човек? Не трябваше да излизам. О, няма никой при мене, хилп ми. Ми на мене ще ме дигнат. Аре, бе. Вам. Кина ли го? Нали имаш ли някой при тебе? Не, аз не съм сигурен. Аз горя. Твои гледай колко. Виж, бих. Бах, това бе! Бах, то сме уби. Ти ме уби ли то? Това са англичани. Да, бе, какъв този е? Просто какъв лак вижда ти има. Винаги двамата. Видя Дарки. Да. Да. Стига петушки. Почвам за стрендж. И да почваме много. Радо, Да. нали знаеш, че ние сме от един факшън? Да. Не са би. Аре, къде си? Аз нямам повече китове. Имаш ли броня? Да. Аре, идваш ли? Вау. Дайте, направо видя. Тя че отварям. Дано да ви харесва този. То това не е Пепе, то това е... Тук са мега големи какти. Аре, Зелия. Докато съм гласила още... Направо ми много просто. Само теб. Марко, ме той смича. Вися. Какво стоям? Ники идват. Аз отивам там долу. Вау, хората. Хелп! Не мога, аз съм долу в лавата. Аз умирам. Те, тук вас си хахлачи. Не ми слез долу в лавата. Страх ми. Идваш ли в лавата? Ще да убия един без брони. Без броня. Убих един без брони. Е. Макина! Ще спираме клипа. Това беше всичко от нас. Не забравяйте да абонирате. Абонирайте. Чао.